Здравейте, приятели! Включваме се наживо отново да разберем какво се случва с тази вкусна лазаня. Нашата лазаня дали е готова или не. Между другото, не сме си взели ръкохватки. Това за следващия път, за следващото готвене, ще трябва да се подготвим наистина с ръкохватки, защото как ще изкараме? Добре, взимаме с такава бележка. Взимаме с бележка, да. Така. Сега пара? Погледам, излиза ли? Не, не излиза пара. Излиза съвсем така лекичка пара. Не, сега добре. Вече усещам топлината. Какво може да кажем? Че е леко неудобно варенето. Защо? Защото какво нямаме? Нямаме ръкохватки. И телескопични водачи. О, да. Ето тук ще сложа нашата лазаня. Добре. Ами Кариол ще може да я сложим. Може да я сложим. Абсолютно можем да я преместим и тук. Добре. Между другото, защо реших, че трябва да се сложи на дъската? По навик, нали? Абсолютно да. С това да спазим миската, едва ли не. Сега ще погледна. Все пак дали е готова или не. Добре. Ще топличко. Искаш да кажеш, че сега мивката ще издържи на тая температура? Абсолютно да, ще издържи. Ние с теб знаем, че това е гранитна мивка. Хората също, които ползват мивка шок, знаят, че... Каква мивка шок? Шок, да. Немска, гранитна. Ето как изглежда. Я да видим. Оп, да се шмугнем отдолу. Ето, така. Виждаме, че нашата лазаня, все пак да кажем, почти готова. Добре. И трябва още няколко минутки да се изпече. Виждаме, че вече блатовете са легнали, така да така. Кажа. Един върху друг. Няма го този ефект, който беше преди това и се клачиха блатовете. Признавам, че изглежда доста апетитно и може би вече и зрителите чуват каркоренето на моя стомах. Ето тук, да? Беше ми попитал за кашкавала, ето тук вече ще ми трябва този кашкавал, който е едноносен, с това да я покрием и съвсем така леко и нежно да се усеща кашкавала. Добре, финалните штрихи. След това я връщам обратно във фурната. Добре. Само, че този път без фоли. Все пак да може кашкавала да покрие хубаво самата лазаня. Това какво ще речи, че най-вероятно трябва да пуснем горен нагревател за запичане, или? Да, ами не, защото честно казано от самата топлина той кашкавала така или иначе ще се разтвори, ще се разтопи. Тук имам и някои парченца от преди това, когато си редях кашкавал в блатовете, останали са ми някои парченца, да. Така че ще ги пусна и тях. Чудесно, имаме въпрос, мирише ли вкусно? О, мирише е страхотно. Ами при тебе мирише, обаче при мен не. Ами, може би, благодарение на този аспиратор на Фалмек. Какво е това Фалмек? Сигурно скоро ще разберем. Има ли почва у нас или не. И ви ти ще ни кажеш ли нещо за Фалмек, тъй като... Ще кажа, че, както още преди това си говорихме, аспираторът е включен, не е спирал да работи. Да. Точно този изключително тих. То предполагам се чува, че той се вижда. Ето, аспиратор... Или по-скоро не се чува. Да, да. Т.е. да, не се чува. Аспиратора си е пуснат и работи. Изключително на мен като дизайн, по принцип ми харесва точно тези аспиратори. Но вече е въпрос на вкус. Така, добре, аз ще намалям мъничко, защото все пак не искам да изтивам. Пък и искам да усетя миризмата. Ами, не че аз съм я правила. Не, че аз съм я готвила, но лазанята изглежда според мен доста добре. Доста апетитно, да. Не ти липсва самочувствие? Готвила съм изключително много пъти, така че връщаме обратно във фурната, просто да се разтопи кашкавала и нашата лазаня е готова. След колко време ще бъде готова горе-долу? Трябва горе-долу една минута, две да се разтопи кашкавала, ние можем и да погледнем, виждам, че вече кашкавала започва да се разтапя. Така... Аз през това време, между другото, ще си позволя да пипна да вида. Топличко е, обаче... Приятно топло е, обаче нищо май няма на тая мивка. Не, нищо и няма на тази мивка. Абсолютно изключително удобна мивка за работа. Виждам, че дори може би ще трябва да се изчисти. Лесно се поддържа, най-вероятно. Изключително лесно.
тука с душчето. Добре. Не, малко. Останали са някои парченца от кашкавала, все пак, докато съм мила. Добре. Ще се изплакна също така и дъската. Оп, малко ще намокрих. Нищо, той е за късмет. Да ми върви по вода. Да. Добре. Така че да ни бъде под ръка. Какво ли става с тази лазаня? Какво ли става с тази лазаня? Как е? Какво според теб се случва? Ами вече кашкавала добива този вид, който е готов за хапване, за чудесно храносмилане. Да се надяваме, че е изключително питателна тази храна. И да се надявам все пак да е станала вкусна, защото със сигурност, както ти така и аз, сме се натъквали на някакви приготвени ястия, които изглеждат добре, но някои не са много вкусни. След като всички опитате, ще кажете дали е станала вкусна. А все пак някой, ако я изпробва, наистина ще съм много благодарна с това, ако кажа дали е станала вкусна и дали им харесва. Добре, ми да разберем. Давай, хвалите, вече нямам вече търпение. Да. Чакай да погледнем кашкавал. О, страхотен. Пак ще използвам, наистина напомни ми да си вземем ръкохватки. Със сигурност ще вземем, защото айде като изкараш лазанята, ще споделя и с нашите приятели негласния бас с тебе, който имаме. Така че, да, добре. Да, не е удобно. Може би ще са нужни едни телескопични водачи. Ами, да. Нали? Абсолютно ще са нужни едни телескопични водачи, с това да мога, защото виждаме, че тъбичката ми е голяма. И... Уху. Наистина е неудобна. Предвид и тъбичката, тя е леко такава уминева и е доста... Добре, аз пък ще си направя удоволствието да тръщна вратата. Тръщния. Не иска. Що не иска? Защото се затваря плавно. Да. Добре. Ами? Да аз пък също така ще изключа тая фурна. Добре, готови сме. Я да видим какво се е случило. Шеф Ива. Да. Ами така изглежда, вече е готовата лазаня. Чудесно. След това ще оставя малко да, така да кажа, да се почине. Може би около 5 минутки все пак да си поеме самата влажност. Наистина ще оставя 5 минутки, така ли, че може да се яде и гореща. И ти си гладен вече, както абсолютно, и другите да. Колеги също. Така че ще оставя малко, ще я разрежем и след това пък ще я качам някои снимки как изглежда. Абсолютно. И сега е момента да кажа. В събота, в 11:30, наживо, отново тук, Варна, Битоля 6. Така че някой ако реши да опита. Ще готвя изненада. Всички колеги и приятели, които са опитали лазанята на Ива, ще опитат и от ястието, което аз приготвя. Казвам предварително, че готварските ми умения са... не са, ами клонят към нула по-скоро. И... Да, нямаш никакъв шанс. Не е сигурно. Имам някои да. Асава в ръкава. Така че, да. Да видим. Който победи, какво ще направиш, се радва на тая победа, пък който изгуби, ще изчисти фурната и ще измие съдовите. Въпреки, че не е много така справедливо, защото аз тази фурна не съм и на цапа. Така че може би ще трябва да подготвиш още няколко пъти ти, пък и защо и не да включим и някои от другите да сготвят. Така е, но да видим. Да, нека да видим. В такъв случай пожелаваме на всички приятна вечер. Мен приятна вечер. До скоро. До скоро.